То никой хакер. Сещингс. Кой е хакер, бе? OB. Go away, guys. Go away. Go away. No need to stay there. Брат. Кой става, бе? Кой е хакер, викаш? То Нико според мен. И виж, че играе за 7-ма седмица поредно, бе. Може и да е про. 7 седмици въртле, това колко месеца са? 4 месеца. 4 месеца. 7 месеца и една седмица. Толкова ли, бе? Даже 2 месеца. О, шит. Тук сме слаби, ще паднем яко. Брат, как така ме знае, бе, бати? Я бягай, бе. Тия са някакви мазен читърс, бат. Заклин авто. Ай, Христак, ще ставаме ютубър, искаш. Не, аз не съм за ютубър, ти му останеш. Що да не си за ютубър, бе, бат? Тос пък. Как така го прецени? Аз не съм такова, не стримвам, не качвам видеа, не снимам нищо. Нищо е, ти си моят партньор в YouTube начинанието. И ще я мръднеш, а? Олигофрен. Аз искам аз да мръдна назад, бат. Много искаш, бат. Айде. Аре, бате. Заби ми много лошо. Много ми забива. Леле майко. Леле майко. Един шорт. Те са двама шорт, май тия паткани. Не, искам да оживея. Да, ми инфо за 1 милион, бате. Това искам да се знае само. Старото инфо, бат. Ми да, бе. Green, what are you doing, brother? Мама ти оттрепана. И сипам битмейка. Айде. О май гад. О, шит. Ма ти забива тежко, бат. Са не ми е забило, бе. Точно сега. Сега ти засича точно. Бате, при мен всичко е наред. Лошо. Това ще ме убиват. Канти. Няма се и там.
Ау! О май гад. Ще му покажем ли на Максито как се правят нещата? Максито няма да прави нищо, ми се струва. Максито може и да прави, ама да не ни е казал, брат. Аз спекулирам, че може да прави нещо, ама да не ни е казал. Той на тебе, нали ти сърди? Леле, и това ми направи космос. One lower Той tunnel. умре. На lower tunnel. И колко си слаб. One short. Бата, тия нашите са много слаби. О, найс. Извади патлака, бе, слабък. Да, представя си гръмне. Няма, той има време. Да е дефюза. А. Брат, пак ще умреш като бот. Няма. Вие къде отидате? А вие стената. А. Кой е бомбата? Те си двамата ли там, бе, бе? Да, бе, аз чуя как му оцели то така. По принцип тук можеше да ги пръсна, бе. Трябваше да метна граната там и можеше да ги убие двамата. Let's go. Let's go, my brothers. Аре, батинка, пиквай, аз ще ти почна. Двама са тук. Що не пикна, бе, слабак? Край. Умре. Батин. Направо не знам с какви хора играем, братчето ми. Аз си казах, че ще паднем тази игра. Са. И още от много рано започва с песимистичното си мислене, братле. Не може да мислиш така. Нищо не се знае. По принцип.
Бате, подозирам, че са хакери тия. О, Нико със сигурност поне. Са идва. Ти дойде отгоре, убиха го. Аз го убих. С граната. Ти го уби, да, аз го зачесах яко и... Братчето ми. Аре, от и двамата са там. Мръдни де. Сега ще убия. Браво. Не, бра. Няма време, да. По принцип... Може да ги биеме, бат. Много е възможно, само нашите малко да се локиннат и ще станат работите. Ще стане работата, братчето ми. То съм бомба. Браво, лут. Go plant the bomb, green. One lower tunnel. Plant the bomb, my friend. План да ба... Аз съм мъртъв, брат. Да. То ще сейва, няма да дойде. Убийте го, де. И се умряхте и двамата. Много ги разбирам, бе, брат. Ти лут ли си, брат? Много ги разбирам, бе, брат. Йо, дроп ми, бро. То пари няма, бе. То никой няма пари, бро. Мен, що ми се видя, че той има 9к. Видял ти се, ти имаш най-много 4200. One more wonk. One is wonk. Last wonk. Gobi, gobi, gobi. Къде плантва се? Абе, ти имаш много готин мерник, бе, брат. Твоя е това, аз от тебе съм го взел. Ево. Направо бях такъв сърпрайзнат да викам, бат, то как се е направил такъв готин мерник. Той лудия крадна от мене. Въпреки че аз вече не съм стон. Не, същия, да. Моя същия. Виж колко съм прост, бат. Аз съм си го правил реално и не знам, че е същия. Не цъкаш толкова. Не цъкам тази седмица, бая игра. И не си казал. Как да не съм казал, нали ти ви как 2 дена ти... Не ми се цъка. One lower. Как ме наиграха тук педалите мръсни, бе.
Аре, вие сте, давайте нато, давайте. City. Ти видя го аз. One city, guys. Брат, моля ви се, бе. Айде, вземете го този рунд. Трудно ще, аз съм на 17, бе. Няма значение. Изиграй го като хората. Стига пушва сега. Хайде, край. Добре, другият те знае. Беги са. Крий се. Братле. Не, бат. Трябваше още да го изчакам. Ти като цяло, братле, трябваше да се показваш още в началото, като ти казах. Трябваше да го изчакаш той да направи първата крачка. В файт. Трябваше да го изчакаш да го видиш той какво ще направи. И ти да му контрираш. О, сори, бро, сори. One lower. Да, споко, за стената ме убива, бат. Lower, don't pay green, go away. Nice. Present in lower tunnel. Short. Как така съм оцелил нашия, бате? Ти им се опънахме обаче. Не ми бата, се ти ги зачеса. Аз съм слаб, аз съм 6 кила, бе. Брат, киловете не винаги са най-важното нещо, брат. Показател са, че ги биеш, ама по принцип е важно колко си юсфул в рундовете. В смисъл... Ето, аз сега направих нещо много тъпо, брат. All mid, going short, хитей. Само аз съм, бе. Беше. На тебе ти забива страшно, бе. Как ми забива, бат? Знаеш колко насечено вървиш. Бате, при мен всичко е топ, не знам. Абе, мръдни, бе! Мама ти оттрепа на нещастник. Можах да взема калашника, бате. Заради това оттрепания. Бат, как не взех калашника, бат, ще поде. Шорт. И цей. Аре, брат, на Атоса всичките е лут. Добре, отивам.
Те са останали трима, бе. Аре, all short for the win, бате. Да, супер. И сега ще усереме нещата, нали? Добре, бро. Метни му граната, бе, пати тъпия, бе. Дефюз! Дефюз! Брат, то жълтия... Шак ли си прави, не знам, бе, честно. Йо, дроп ми, бро. Дроп ми AK, please. Thank you. One go short. Long bump. Ето е, братчето ми. Случват се нещата, бе, брат. Ще ли сме да паднеме? И сега, как ти го казах, ще видиш, сега ще паднем. Гара. Имаме някакъв устрем. Викаш, не е като България и Испания. Као за пердута, бат. На бето са май, брат. Даже не Майами, направо са там. One low. Метни флашка отгоре, бе, де да знам. Брат, ти си много тъп, бе. Добре, бро. Йо. Добре, найс. Ма как ме блокира, бате? Трябваше да мръднеш да влезем и ние. Как да мръднем при положение, че стрелят двама човека, бе? Нищо де. Добре, стана. Аз съм след тебе, бо. Това е, защото... Аз съм ти позволил. Къде си ме позволил? Ама ето бе, биеме ги, бе, брат. Казах ти да не преценяваш. Разиграхме се. Три мид. Да, спокойно. Сега загубим. Къде ви убиха, бе? На мица, брат. Да. Сейв оп. То как им пиква, бата, направо. Не го виждам. Добре. Метни му молотов, атка. И сега го чакай, батинка. Долу го чакай. Има време, принцип. Вече няма. Взима го, май.
Ако беше малко по-бърз с Молотова, буквално трябваше половин секунда. Аре да един дроп бе, батинка. Дясно. Къде си ти? Ева та батио. Аре после ще ти трейдна една емка като... Е такава емка ще ти дам. Леле майко. Изтролих. На лонг са и цак, всичките, братко. Идваме са отзад, ще ги разпора. Дясно. Не можах. Разпори ги, бате. Миша, ще ги бием тия свои. Слаби са, ама вече се разиграха и те. Две в три. Не, това едно ще ги пръсне сега. Има шанс. И той забива, бат. И той му насича яко. Бате, при мене си върви перфектно, не знам. Отидеха на бето, бат. Да. А нашите още се въртат. Go B, guys. One go B. Сейф AP, бро. Сейф. Ластано. Бате, не мога да повярвам. И по за 1 милион, бат. Да. Направо опирам. Ма то ние сме в Силвър, бе, брат. Какво очаквам? Ти сега записваш ли, бе? Да. Ева, тази победа ще е, значи... Ще видим въобще, брат, дали ще го едитвам това, не знам. Имам някакви готини килове, ама... Браво, бе. Лут. Право, ама тък му зареждах и той ми излезе много. One на лонг. Шортън. Лошо. Last side. Къде е? Той ще му убие. Кажи къде е, бе, да ти еба путката, Ленина. Кажи къде е, мама ти оттрепана, бе. Give fucking info, bro. When you die, you know? You know? Мама ти просто, бе. Я го знам откъде го убиват. Аз не съм господ. Тумит. Бегай по-добре, ще ви убият. Отиди на друго място, де знам. И да, тук на лонга. Над. Nobody be orange.
Яр ти спам. Видя ли го другия къде е? Да. Ай, взема калаките. Калайката. Да, бе, аз така и викам. Maybe short. Oh, they are B-side. Come B. Браво на кой? На оранжевия. Sorry, bro. I didn't mean to kill you. Споко бе, брат. One very low on suicide. Лошо. Лоша ми. Тук ще станем 12 на 12 ми се струва. Трябва да вземем следващия рунд. Това рунд малко е изгубен. Ние може и това да вземем. Тулонг. Принципно може да, ама. Ето, даже ще го вземе. Вземе го този рунд. Дано. Ето го това. Направо го взима. Лудия. О, Казман как му го забива, батко. О, да. Взимаме рунда със сигурност. Бате, информация, бате, давам за... И аз не знам за колко, брат. Не мога ми платите заплатата, брат. Не мога ви пати за.